Там котиви камерата на народа. Сърцето ми трепа на мига. Най-чиста искрена любов е към твоето чедо. Да порасне весело, красиво и на мама да е талантливо. Най-чиста искрена любов е към твоето чедо. Да порасне весело, красиво и на мама да е талантливо.
вижте и походката, и погледа. Топ ти си, топ, топ, истинска звезда. Роклята прилетнала, божествена. Топ ти си, топ, топ, истинска звезда. Вижте я бе, вижте я бе, гледайте я ква краница. От главата до петите, като снимка на корица. Тази вечер, мила моя, всичко ти е шестица. И мъжете, и жените ти завиждате и краница. Сега, дай мила, дай, дай най-добрата най. Можно да гърмиме до сутринта за празника на кралицата. Вижте я бе, вижте я бе, гледайте я ква кралица. От главата до петите, като снимка на корица. Тази вечер, мила моя, всичко ти е шестица. Мъжете и жените ти завиждате и кралица. Gledaj!
своите проблеми на нас. Става на това и се не спитирам сега, и ме ние мога и припочваме. Света, това е тези проблеми на нас, Господи, че ти господете ни, бъде попросите ви за хранята ни, свети пуски и сили немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, става на това и се не спитирам сега, и ме ние мога и припочваме. Отче наш, който са небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на вече така и на земята на същата ни кар, дай ни днес против нас дълговите ни, както и ние прощаваме на дължениците си, и върви нас изкрушение на избави от България. Защото Твое царството, силата и славата, на Отца, Сина и Святия Дух, сега, всякога и във вечни времена. Амин. На Господа да се помолим.
чакам спасение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчета ли се с Христа? Съчета се. Съчета ли се с Христа? Съчета се. Съчета ли се с Христа? Съчета се. И поклоним се. Покланям се на Отца. Покланям се на Отца. Поклонение. Дайте поклонение. И Сина. И Сина. И Святаго Духа. И Святаго Духа. Единосъщна. Единосъщна. И неразделна. И неразделна. Троица. Троица. Благословен Бог, който иска да се спасе всички човеци и да достигне до познание истината сега и винаги и вовек и веков. Амин. Благословен Бог, Царство, Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога и във вечни времена. Верна Господа да се помоли за този свети храм и за онези, Него здрав, благоговение и страх Божи, на Господа да се помоли, за да се освети тази вода през силата и дей свето, истин до Святия Дух, на Господа да се помоли, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помоли. Тази вода, общото действие на свръхъстествената Троица, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да се окаже тази вода, проклама си коварен замисъл на видимите и невидими врагове, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да стане тази, която се кръщава, тази вода достойна за Ангелното царство, на Господа да се помоли. Тази, която престъпва сега Христото просвещение и за спасението й, на Господа да се помоли. За да се окаже дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да може тя да запази облеклото на кръщението и вручението с Духа, чисто и прошло в страшния ден на Христа нашия Бог, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да бъде тази вода за нея, бани на обновлението за опрощение на грехове и дреха на нетрението, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да бъде избавена тя и ние от всяка скръпня, беда и нужда, на Господа да се помоли. Застъпи се за нас, спасе, помилвай ни, запази Божествата благодат. Помилуй. Да да се спомним всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си и други сред наш живот на Христа Бога да отдадем. Велик си Господи, чуди с Твоите дела, и някой ще възпрем Твои чудеса. Амин. Велик си Господи, чуди с Твоите дела, и някой ще възпрем Твои чудеса. Амин. Велик си Господи, чуди с Твоите дела, и някой ще възпрем Твои чудеса. Амин. Сам ти чугур бивай церови сега дойди, чрез те светият Твой дух и освети тази вода. Амин. Сам ти чугур бивай церови сега дойди, чрез те светият Твой дух и освети тази вода. Амин. Сам ти чугур бивай церови сега дойди, чрез нея светия Твой дух и освети тази вода. Амин. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи извор на нетрение, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за враждебни сили, ангелска сила изпълнена, да бягат от тези мислещи създания, че с добродар чудно, славно и страшно, враговете Твои, Господи. Да се кружат дъгна на Твоя кръст и ще прави сили. Амин. Да се кружат дъгна на Твоя кръст и ще прави сили. Амин. Да се кружат дъгна на Твоя кръст всички прави сили. Амин. Молим се, Господи, да остава до този ще въздушни смърти, призраци и да не се укрие в тази вода тъмен демон и тук да се изкръщава на зъл дух, който причинява отъня на мисли върху на ума, но ти владико на всичко, направи тази вода, да бъде вода за изкупление,
вода за освещение, очистване плътя дух, разслабване духове, прощаване прегрешения, просвета на душата, бане на възраждане, облага на духа, дарба на установление, освеклозене зрение, извор на живот. Тър, рекла Господа любимци, ще бъдете чисти, махнете следите от душите си. Воме, алелуя, алелуя, алелуя! Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек в света, сега и винаги и во веки веков. Амин. Пани, ако пишем, че се обрадим. Помазва се Божия дръбен идея, селена радост. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Амин. За изцеление на душата и тялото. Чакайте, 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 чакайте. После ще го дам да я рекам. Амин. Амин. За изцеление на душата и тялото. Амин. Амин. За да слуша вярата. Амин. Амин. За да слуша вярата. Амин. Твоите ръце ми сътвориха и създадоха. Амин. Твоите ръце ми сътвориха и създадоха. За да ходя по стъпките на Твоите заповеди. За да ходя по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се Божия дръбен идея в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Браво! Браво, Мария! Браво! Не плачь! Диана, Диана! Чакай, как ли помогли? Няма ли? Няма ли? Няма нищо, дай си ще вземе. Дай си ще вземе. Дай ти няма. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Дай друг слушай. Амин. Вече да рада по света го. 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 Обрите се може да бъде дея, дреха на правдата в името на Отца и Сина и Света го Духа. Амин. Изтрижте хубаво и кърпата ще изпереш някакъв легенд, някакъв рамка, да може да изпореш водата на чисто място. Да не е в канализация да дойде. Обличи се Божия дръбен идея, грех на правдата, в името на Отца и Сина и Света го Духа. Амин. Thank you.
Обърни се малко да въртимам, а така ма дръж краката. Седно, че го обличаш. Ама гледай малко. А. Тебе няма ли да слушам? Да, взе ли да му тихо? Няма, нека да спам пръм някъде. Верно. Святаго Духа.
оправдана си, просветена си, осветена си, умита си. В името на Господа нашего Иисуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се върхомаза, ти се освети, ти се уми. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помилуй, Боже, по великата си милост, моля те се чуй, помилуй. Още се молим за новопостената Божия рабиня, где аз да бъде запазна през всички дни на живота и във вярата, на всички изпозначи, ако Бог чест и изпълне на Христовите заповеди. Още се молим за новопостената здраве и спасение на Божията рабиня и Евгета. И на нямото семейство, защото си милости ви, чуй, поливе с Бога на Тебе, въздаваме славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и във вечни времена. Молим се Ти, Отец наш, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Честито ли християнка, да живи жива и здрава. Бъде да, честито и на вас. Пожелаваме приятни минути и добро настроение с нас, с нашия оркестър и с прекрасната нея, аплодисменти за нея.
Krdeško, šta mi? Zdravo!
Ai ne-a te trati,
Чай се върти, две години се върти. Ото си Марина, Марина, Марина. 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 Две години са дамите, дома си те, чому зори. Две години са дамите, дома си те, чому зори. Să-mi te-ai